Здравейте, аз съм Дани Николов. И днес нямам Clash of Royale. Отдавна не съм снимал клипове, защото бях след. Затова днес ще снимам доста клипове. Някъде към 4. Ще ги заснема. Да намалим малко звука, че не се чувам сигурно. И днеска реших първо тази игра да играя. Искам да ви кажа, че след малко ще има епизод на Headball. Не искам да игра. Не искам да игра. Добре. Както виждате, това е един клан дракони. И аз съм лидера с този клан. Много хора не идват, защото тази игра стана много тъпа. Но за мен горе-долу ми е интересна. Искам само нещо да видя. Добре. Да започваме да играем на първо. Так. После дам диаманти, защото имам много. 185 диаманта. И сега на малко звук да имам. Звук. О, не. Добре, за сега овардихме. Тук. Така. Малко лаги. Ако се брилям. Чакаме да се зарелаксира и тръгвам. Готово. Топ. Не, галст. Хайде, зареждай се. Добре. Не. Не, добре. За малко да ми вземе тауъра. Ние ще му вземем този сега. Трябва да зарежда да бързо елексира. Ще ми вземе и този тауър. Айде я взега. Идеалност. Сега ще вземем и този. Трябва да се презарежда бързо. И тази битка мисля, че видим. В 16 секунди трябва да вземем краля. Бързо. Ще го взема ли? Не, за малко. Получавам Golden Chest. Що силно? Не трябва Golden. Сега бихме първата игра. Ще играем до 3 игри.
Ако искате някакви игри да играя, пишете ми в коментарите. Аз ще ги играя. Се опитам. Ще има нова поредица. Ще разберете каква е. Може да сте играли. Тя е много стара игра. За сега ще нападаме левия тавър. Сега се заблуди, че ще атакваме левия тавър, но ще атакваме десни. Сега няма може. Трябва да атакваме левия. По-бързо. Така. Започваме да го атакваме. Ето това взехме го. Сега направо атакваме краля, мисля. Сега ще видим какво ще е отношението и тогава. Почти взехме краля. Давай, давай! Yes! Добре, втората игра пак бихме. Не печелим нищо. Но ще да е Silver Chest. Сега дадем диамант. Да видим какво ще ни се падне. Че мисля, че не съм отварял Golden Chest на камера. И тъпи неща. Видяхте. Това. Сега Silver Chest. Няма никой в игра. Само аз съм. И окей. Ще изиграем още две битки. Една, не знам. Ще видим. Балон изкара. Почва тежка атака. До сега тази атака беше много добра. Давайте по-бързо. Добре, взехме му първия тавър. Се трябва да пазим. Мисля, че се чувам добре. После на клипа ще видя дали се чувам добре. За сега като ютубър много гледам, не ми харесва много ютубърите. Дори не ги гледате. О, не! Так. Не трябва да стига до това. Защото става зле. Айде още 17 секунди.
Пускаме. Да ми взима тавара, аз ще му взема неговия крал даже. Даже не ми взе и тавара, мале. Вземи го си. Сега ще му взема краля. Така. Сега му го взимам. Балона вадя, аз вада гоблина и го взимам. На 3, 2, 1. Ето. Ще изиграя 2 игри. В още една игра да върх. 4 игри да станат. Ето го мога да отворим и друга част. Тук ли съм? Сега трябва да бия. Дърво да бия. И сега много добре не се справя това. И май ще вземем. Вие как мислите? Ще го взема ли? Аз мисля, че да. Хайде един миньон. Гледам се извадите гадните миньони, големите. Дано се справя. И по-бързо ми зарежда еликсир. Ето ще да видим. Арчер. Започвам сега тежката атака. Почвам. Тома авка. Да. Какво се прави? Взехме го. Май вече съм на арена 4. Да, на арена 4 съм. Ето новите неща. Сега да отворим този чест, да видим какво ще ни спадне. Дано не е хубаво. Така. Сега, последното. Тъпотия. Какво? Аз искам само ПК да ми се падне. Или това. Фризи. Ама това изобщо няма и да ни се падне. Лава, хала. Най-редката карта. Окей. Това ми е за този епизод. Надявам се да е харесал. Струшете лайк бутона и се абонирайте. И какво друго? Довиждане!